як наставату кацацані, ето ги близо наште душмани, долазо з дружина, певна зговорна, ніде сте веке рая покорна, долазо з дружина, певна зговорна, ніде сте веке рая покорна, підрав тя Боке з нас, вража ворода, бой за честь і свобода, за мила рода. О, майко моя, родино мила, земля си красна, райська градина. О, майко моя, родино мила, земля си красна, райська градина. Нека сто суда награда смаже, нека покорда братя докаже, че сме струшили пръсни отдови, че сме свободни, а не робове. Че сме струшили пръсни отдови, че сме свободни, а не робове. Биде братя Боке с нас, вража ворода, бой за чест и свобода, за мила рода. О, майко моя, родино мила, земля си красна, райска градина. О, майко моя, родино мила, земля си красна. 1877 година. Руско-турската война е в разгара си. На 22 юли в Стара Загора влиза кавалерийския отряд на херцог Лехтенбергски. Църковните камбани известяват дългоочакваната вест. Българското население в града ликува. На следващия ден църковната община устройва пищно посрещане на генералите Гурко и Столетов в местността Бежбунар. Най-после града е свободен. Започва ежедневие, изпълнено с ентусиазъм. Петко Рачев Славейков е избран за председател на първия административен съвет. И веднага започва устройството за управление на града. Комендант е полковник Прерадович. Създадена е милиция и е обезоръжен от турското население. Но радостта е кратка. От юг пристигат бежанци и носят лоши вести за придвижване на голяма турска войска. Времето е напрегнато. Излизането на полето е рисковано. Ала хляба трябва да се прибере. Ден, година храни. Земеделските работници излизат да свършат последните неотложни кърски работи. Жени, деца и старци са в помощ за прибиране на реколтата. Трябва да се направят последните кармани, да се увърже житото и да се прибере в амбарите. Че както е тръгнало, тази зима ще е много трудна. Челния
турски разузнавателен отряд е вече много, много близо. И се натъква на излезлите от града. Помагат им башибузуците, агломорийските банди на Тахирага, Тахик, Якив Бей. Шетът непрекъснато по крайнините и където го хванат, ограбват и колят. Свикнали да издевателстват на беззащитното българско население, да вземат малки момченца за еничери и да вземат най-красивите млади момичета за харемите си. Те не могат да си представят, че с царството им на тази прекрасна земя е вече свършено. На 31 юли от Айданли, днешния квартал Зора, до града са разположени първа и трета дружина на българското опълчение. Казанския и Астраханския драгунски полк, Хусарския киевски полк, 16-та конна батарея и 10-та Донска батарея. Че лошата вест се оказва вярна. Към Стара Загора настъпва войската на амбициозния турски полководец Сулейман Паша, придобил военен опит на едно сражение в Босна, Херцеговина, Сърбия и Черна гора. Армията му се състои от 60 батальона,
3 ескадрона, 1200 башибозука и черкези, 9 батареи с 54 уредия. Ръководейки се от неверните сведения, дадени от разузнаването ми, Сулейман смята, че града е заед от голяма руска дивизия и че десния му фланг е подсигурен от Риуф Паша. Той заповядва прегрупиране на силите така, че да обхване и затвори обръча от към десния фланг.
атака чужеско. Турците основно могат да затворят обаче. Тогава командващият турските части да контратакуват. Много жертви. Командващия руски офицер подава сигнал да се прекрати атаката и всички да се приберат зад укритията. А артилерията да се подготви за стрелба. Пашата, недоволен от безрезултатните атаки, заповядва да се включи резерва и на всяка цена да се затвори обръча и да се прегради пътя към прохода. Уредените обълченски редици едва удържат масираната турска атака и се събират каре, за да запазят знамето си. Не отстъпват. Положението е много критично. Оценявайки опасността, командващия руски офицер издава заповед на резерва незабавно да се притече на помощ и с подкрепата на планинската артилерия да отблъснат новочисления противник. Thank you.
ако продължават неуспешните атаки. Ще ги докладя на високата порта за налагане на подобаващи наказания. Началника на българското опълчение генерал Столетов. Яростта на ту от турците се засилва. Въодушевението от офицерите си те са безпощадни. Българи и руси с изключителен героизъм и себеотрицание защитават възможността си. Към 11.30 часа пристигат генерал Рао и генерал командирът на отбраната на Сепи. Хвърлени всички резерви. Знаменосец Антон Марчев и асистента му са тези ранени. Знамето е подето от унтер-офицера Цимбалюк. Но не след дълго е улучен в стомаха и пада на земята. Ефрейтор Нинков се спуща, взема го в ръце и наново го развява. Явно това знаме, символ на братската обич между българи и руси, е трън в очите на врага и той с всички сили се стреми то да не се вее над главите на храбреците. И ето, вражи куршум пронизва и него.
се Калитин. Падна от коня. Потече ален поток от градите. Млъкна. Не дишеше вече. Нищо не каза, издъхна в братските ръце. А воротът златните къдри бе лъхнал. И срещу всички редути турците идеха шумно, съскаше жешко желязо. Шум, барабани безумни, пак настъпление, казан! Трета дружина отстъпи, удряйки с ножа, с приклада. Пътя бе в кърви окъпан, но знамето тя не предаде. Знамето бе обагрено, беше продупчено цяло, ала не беше пленено. Синьо, червено и бяло, то се понесе нагоре към планината, за да остане спасено. Стара Загора. Браво! Постановката защитата на Самарското знаме беше представена от членовете на Национално дружество Традиция, от клубовете София, Пловдив, Русе, Плевен, Ловеч, Благоевград, Шумен, Ямбол, Казанлък, Велико Търново, Панагюрище, село Баня Панагюрско, Априлци Троян, Бяла Черква, Копривщица и Трявна, Нова Загора и детски клуб Млад Родолюбец, също от Нова Загора. И регионален клон, 12-ти пехотен балкански полк, Стара Загора и приятели. Ентусиазираните участници във възстановката. Да живее България!